Париж миналата година бяха представени две тунинг версии на най-малкия кабриолет на Fiat Abarth 500C. В екстериора има направени леки промени, целящи не само по-атрактивен вид, но и по-добра аеродинамика. Бодикитът Scorpion включва 17 солови гуми и джанти, двойни ауспуси, нови предна и задна брони, нови прагове и снежено и втвърдено окачване. В салона има монтиране нов волан, нови спортни седалки, нова централна конзола, нови хромирани елементи и мултимедийна система Blue & Me. Стандартната модификация на Abarth 500C се задвижва от 1,4 литров T-Jet с максимална мощност 140 конски сили. Максималният въртящ момент от 206 Нм е на разположение още при 2000 оборота в минута. Скоростната кутия е 6-степенно роботизирана с възможност за смяна на предавките от волана. За ускоряване от 0 до 100 са нужни 7,9 секунди, а максималната скорост на движение е 205 км в час. Средният разход на гориво е 6,5 на 100. Ако се монтира допълнителния пакет SES, максималната мощност нараства до 160 конски сили, а максималният въртящ момент до 230 Нм. Сега вече ускоряването става за 7,6 секунди, а максималната скорост на движение е 209 км в час.